и наука на 5, на 5. Обсъждане, от което аз спомням идеално, тъй като по-назад не помня, последното, най-зоро, което беше по идея за Станислав Мълчев, предпоследното, което беше за триенале на живописта 96 година. 98. А може би имало на време на други. В всеки случай, традиционно се казва, че сега сме, разбира се, на кръсти път, в момента на кризи, в момента на кризи. Това беше сигнала за Павел за да не спири. В момент, когато изкуството и културата ни задават много въпроси, когато самите ние си задават много въпроси, така нататък и всичко това искам да говорим. Демек, предполага се, че обсъждането и колегите, и Влада и Михайло, и Тяната, и Тяната, са покаяни да направят нещо като на доклади, биха могли да поставят да отговорят на едно въпроси. Аз също се присъединявам към една подобна позиция. Смятам, че безспорно една голяма част от въпросите, които съществуват пред нас и които съществуват видимо или малко прикрито, ние и наблюдаваме или не имаме време и просто нямаме отговор. Дори аз малко съм отсъствал от обществения живот последните 2-3 седмици. Между другото, мен дори посетих, че една такава статия, която беше на Станка Желева, предизвика доста коментари. Тоест, има неща, които в нашия добърствен път, неговите добърствени социални аспекти не са докосвани и не са обсъждани. Ние не си позволяваме да обсъждаме, ние с всяко други такива проблеми, които са свързани с социалното. Не си позволяваме да обсъждаме много неща, не знам защо. Вероятно, някакъв проблем, който е много малко. Кой не залага ли точно да си от главата ми? И ние по-скоро се идентифицираме все още в някакви потенциални жертви. На филмото на това не гледаме, така се каже, риската на проблема за рогата. Последно време, последните 20 години, около тези обсъждани разговори, които се отворени, главно са се въртяли нещата около опозицията на пластично концептуално. Тази опозиция не спорно съществува и сега. Но особеното на тази зорба, и това е една особеност, разбира се, много, които по-проводените в случая от мен говори бих казал, че е чек. И зорбата като цяло трябва да се разглежда от фрагменти, които са всъщност коряковски творения. Трудно бихме могли да правим някакви конкретни изисквания, и то например изискване от някаква естетическа, политическа идея или каквото идея гледна точка на авторите, които всъщност играят функция на кураторски идеи. Което не е лошо. Аз също съм, така да се кажа, тези